вече DPF филтър на BMW. Виждате каква сложна, красива и лъскава форма. Нямам представа колко струва този DPF филтър. Нали? Той е свален ето от тази хубава кола. Виждате, хубава кола с хубав DPF филтър. Красива кола с красив и скъп DPF филтър. Колко струва изпирането това, бе? Десо. Десо. Два пъти Владислав Калника, нали вчера ти показах снимка, че имаше сега едно време. Чакайте само да разберем. Чичо Десо, колко струва изпирането на това нещо? С работата рециклация. 540 лева. С сваляне, качване и рециклиране 500-540 лева. Цена с ДДС М комплект. Павлово 0884. Не, 0889966997. Значи тук переме DPF филтри. Пари още нямаме, перална за пари, но ако някой има перална за пари, нека да се обади, нали, да видим как става прането. И приятен ден, М-комплект Павло. А в скоро време и нещо подобно на тези сервизи ще има в Костинброд, където има много кости.